So first of all, I thank the Prime Minister for the opportunity to have an overview about the border control. Първо бих искал да благодаря на министър-председателя за това, че имах възможността да имам поглед върху граничния контрол. And that the Deputy Prime Minister and the Home Affairs Ministers are accompanying me. И министър на вътрешните работи и заместник министър-председателя също ме съпровождат. Благодаря. And from an European point of view, for the whole European Union, I first of all want to underline a great thank you for all those who are protecting here the European border, the border guard and the colleagues from the army. They are doing a great job for the whole European Union. Искам да изкажа благодарност към граничната служба, към вашата гранична полиция, към всички колеги от вашата армия за опазването на външната граница. And after all we saw in 2015 and 16 and 17 where we had this big migration crisis in the European Union. След всичко, което видяхме през 2015, 2016 и 2017 година, след цялата тази миграционна криза, която имахме в Европейския съюз, which created a lot of fears and concerns among the Europeans that we cannot control it anymore, what is happening. Което създаде голямо безпокойство и страх сред европейците, че не може да се контролира това, което се случва. Bulgaria is giving really the proof that we can control our border and it is possible to stop illegal migration. България дава доказателство, че всъщност може да се осъществява граничен контрол и че може да се опазва външната граница и също така, че е възможно да се спре миграционния, нелегален миграционен натиск. And that is my main message, although what I take with me to Germany, to France, to the other countries in the European Union. Това е основното послание, което също взимам със себе си и предавам към Франция и към другите страни от Европейския съюз. That Bulgaria is really doing a great job in protecting the border and protecting the European Union. Че България всъщност върши страхотна работа в опазването на Европейския съюз. And the precondition is that there is a strong leadership present with Boyko Borisov who is ready to do the necessary actions. Всъщност основният знак е, че господин Борисов е готов да извърши необходимите действия в тази насока. And this strong leadership also includes the cooperation with Turkey because such a border must be controlled on both sides in partnership and Prime Minister's contact with President Erdogan in Turkey is crucial for solving the problems. Всъщност основните лидерски качества, които господин Борисов показва, са е доброто взаимодействие с турските власти и също така добрия контакт, който той притежава с господин Ердоган. So it's really my impression is that we can really tell the Europeans all over Europe that Bulgaria is doing a great job and is handling the border in a perfect way and is a model for other countries as well because we have in Greece and in other countries big problems. It's really a good model. Моето впечатление е, че всъщност България може да предаде едно послание и да бъде един модел за подражание към останалите европейски страни, че може да се осъществява успешен граничен контрол, не както например в Гърция с техните проблеми. And the final word is important because we have in the European Parliament a debate about the facility of the border control, about the fence and so on. В Европейския парламент ние всъщност имахме дебат относно оградата, така нареченото инженерно-техническо възпрепятстващо съоръжение. And some left politicians from the socialists, for example, are comparing the fence with the fence which we had in the communist time period to isolate the communist bloc. Някои политици от социалистическите партии всъщност описват оградата и я приравняват на тази, която е имало по време на комунистическите блокове. And I want to clarify that is false, that is wrong and everybody who is telling this is really misusing the history. Също аз искам да подчертая, че това е грешка, едно грешно твърдение и всеки, който го казва, всъщност се осланя на историята единствено. I also was in one of the border checkpoints on the crossing points and there everybody can enter into the European Union. Everybody who has a legal access, who has a passport can enter. So it is only a facility to control and not to block migration. Аз присъствах на един от гранично контролно-пропускателните пунктове и всъщност там всеки, който желая, има доброто желание да даде своя паспорт и се опита да премине, може да го направи. А оградата е едно съоръжение, което всъщност трябва да насочи потоците към пропускателните пунктове, а не да блокира тяхното преминаване на хората, които желаят. And finally, the whole region is beautiful. The next holidays I have to spend here in Burgas, I have to say. It's really a beautiful region. Целият регион е страхотен и мисля, че трябва да прекарам следващите си почивка тук в Бургас, някакъв регион. Господин Вебер, точно преди 5 години, през август 2013, тук нямаше ограда.
Минаваха между 400 и 700 бежанци на денонощие нелегални. Тогавашният вътрешен министър господин Йовчев не контактуваше с турския си колега. Тогавашният премиер Орешарски не контактуваше с турския президент или с турския премиер. Днес ситуацията е коренно различна, но отношението към приемането на България в Шенген от страна на Европа остава същото. Защо? Why the attitude toward Bulgaria regarding the acceptance, the admission to the Schengen area remains the same? For me, after my visit, it is more than ever clear and crystal clear that we have to give the access of Bulgaria to the Schengen area immediately, because Bulgaria is controlling the border today in a better way than some of the old, so-called old Schengen countries are doing this currently. So Bulgaria has the full support of the EPP group in the European Parliament. Моето впечатление след настоящото ни посещение е, че България изпълнява напълно изискванията и трябва незабавно да бъде приета в шенгенското пространство, защото се справя по-добре в опазването на границите, дори от някои страни, които много отдавна бяха приети в шенгенското пространство. And those who are not convinced in Germany, for example, in Netherlands, in France and so on, who are skeptical about the enlargement. И тези, които са леко скептични, като например Германия, Франция, относно присъединяването на България, оголемяването на шенгенската зона. I only can tell them and I will tell them, don't talk theoretically about the border. Please come here, please see what the Bulgarians did in the last years, and they have really implemented all our Schengen criteria. That's why we will fight for this in the next upcoming weeks as well. Бих искал да ни кажа да не говорят само теоретично, а да дойдат и да видят какво всъщност България направи, какво постигна през последните години и че заслужава да бъде приятел в шенгенското пространство. And there is no debate anymore about first and second class Europeans. We are all Europeans. We have the same job to do to defend our European Union and our common values, and that's why the enlargement must happen. Всъщност по-настоящем няма две класи европейци, първа и втора класа. Ние всички сме еднакви и равни хора и трябва да приемам, че оголемяването също се подпомогна за опазването на нашите граници. Малко в превод. Господин Вебер е председател на голямата група в Европейския парламент. От Бавария, от младежкото движение, ръководител. Един от хората, които най-лошо се изказваше за България преди известно време. Което показва, че и в Европейския съюз могат да се променят нещата от това, което чуваме днес. България, за разлика от много други държави, без да шуми, си направи съоръжението, купи си кораби, повиши до възможно най-добра степен квалификацията на своите моряци. След това направи необходимото за техниката, която е необходима, включително и виждате фургони за стражевите кучета, униформи, дрехи. До мен е тук генерал Матеев. Променихме закона и вършат в момента прекрасна работа силите за специално предназначение при абсолютно пълна координация между шефовете на гранична полиция и на армията. И действително в една бойна обстановка, а не на учение, всяка вечер задържат мигрант. Намираме се на най-югоизточната точка на континентална Европа. България е пример и че поддържайки добросъседството и в хубави и в лоши времена, защото господин Вебер знае колко трудно проведох срещата с турския президент и лидерите на Европа Доналд Туск и Жан-Клод Юнкер в България, но и споразумението с Турция, когато работи, ефекта и резултатите са видни. Действително България в момента е модел, който ако Гърция, Италия, Испания го приложат. От една страна си пазят границите. Това е нашето задължение към Европа. Ние си го изпълняваме. И затова не считам, че трябва да ни наказват с
връщане на мигранти, затова не съм се съгласил да подпиша споразумението. Защото с дебели думи, букви ще подчертая, че ние своята солидарност към Европейския съюз я разбираме като стриктно опазване на точно външните граници на Европейския съюз. И първо всяка една държава трябва да свърши нейната работа, не да си правят КПП-та между Бавария и Унгария, или Бавария и Австрия. И от 70 КПП-та да контролират две, да речем, а да говорят, че контролират всичките. Не, малко псевдо, но това е и политиката. Затова аз настоях, както лидера на дясната партия на Холандия, господин Бума, дойде за два дни, разгледа границата. Понеделник и вторник тук бяха техните политически опоненти от Алтернатива за Германия, депутати от Бундестага. Знаете, Дейвид Камерън, Виктор Орбан, австрийските военни и вътрешни министри. В момента, в който им дадем възможност да се запознаят, както от снощи, от кулите, от това как контролираме цялата екватория на Черно море, до сухопътните ни граници, десетките задържани, над 70-80 трафиканти, които са осъдени или в съдебна зала, над 2500 афганистанци, изводени с самолет обратно към родните места. Ако всичките държави свършат така своя ангажимент, годишно ще отидат по 10-15 хиляди лева, 15 хиляди души в Европейския съюз. Което вече не е никакъв проблем. Тези хора... С една дума. Целта на занятието, както Матеев би казал, е за пореден път, като си отида господин Вебер, като се съберем в Европейска народна партия, където са всички лидери, канцлери и на Австрия, и на Германия, а и като си седнат те там по-баварски, по-германски, както искат, помолил съм да извади телефона и да покажа снимки. Да е видял с очите си и да преценят България свършила ли е своя ангажимент към Европейския съюз. Защото сега генерал Матеев иска още техника, хамарите харчат много, но когато си дойде военната техника, си е друго. Допълнително купуваме сега още над 150 джипове. Всеки ден тези командировки ни струват пари, но ние считаме, че това е нашия ангажимент, това е нашата съпричастност. И не от незачитане на правата на човека го правим. Точно обратното. Считаме, че правата на човека ще са защитени, когато влезе през официалното контролно пропускателно съоръжение. Ще вземат отпечатъци, медицински изследвания и когато знаеме къде ще отиде. Знаеме кой е. Така че се надявам, господин Вебер, да бъде един добър посредник между нас и Европейския съюз, когато ни натискат за подписване на споразумение, което аз отказах да подпиша не от неуважение, не от неразбиране, защото считам, че нашата държава си е свършила работа. И не можем да бъдем третирани като тези, които се отнасят. Не бих посочил държава, всичките са ни приятели, всичките са ни съседи. Нашата сила е Европейския съюз, когато сме заедно. Еднакво важна ни и Гърция, и Италия, и Испания, и Германия, и Австрия, и всички. Нещо греша ли? Am I wrong about something? No. Не. Everything okay. Всичко е точно. And again, what is really important is that having in mind that we have still a lot of countries in the European Union where we have problems to control, especially the sea border. Че имаме много страни в Европейския съюз, в които имаме проблеми, особено що се отнася до морските граници. That I see here that the border, especially on the seaside,
is zero illegal migrants in the last year. It's really a great message that you can control it. You can do it if you have political leadership and if you have the officers and the staff members who really wants to do the job and are really active and well equipped. And that is for me the most important message. Bulgaria is a positive proof, a positive example for the European Union that we can control it. България всъщност е доказателство и един добър пример, позитивен пример за Европейския съюз. And this is exactly the base for the next step and that means Schengen enlargement for Bulgaria. И всъщност това е следващата стъпка, е оголемяването на Шенгенската зона и приемането на България в нея. Сега ще ви го кажа не дипломатично. И според мен това трябва и Вебер, като отиде, да го поставим на ръководството на Европейската народна партия и да го решим. Аз винаги се опитвам да разсъждавам и от гледна точка на другите държави. За Гърция, че е в Шенген, не е проблем за тях. Защото от едната страна е България, която не е шенгенска граница, Македония, Албания. И това не е проблем за европейските държави, сухопътната граница. Ако България и по суша е в Шенген, и утре дойде правителство, което не се справя, и дойде миграционна вълна, както беше, от тук, през Румъния, Унгария, директно отиват до Холандия, Германия, където и да било. От егоистична гледна точка, за себе си те са прави, затова по суша представлява риск. Но въздух и море не е никакъв риск. И ние трябва незабавно да ни вкарате в Шенген, както заслужаваме по въздух и вода. И когато вече всички държави подпишат такива споразумения за центрове, изнесени извън границата, тогава да влезем и по суша. Това е абсолютно реалистично и отговаря на днешните условия. Не, че не сме готови за суша. Познавам колегите, знам какви егоисти са в това отношение. Ще ги е страх да отидат да го предложат. Тото техните опозиционни партии ще кажат, ами утре, когато дойде правителство в България, което се скара с турците, и от тук тръгне вълната, кой ще ги спира до Германия. Това е риска и затова искам да го кажа не дипломатично, как разсъждава. Затова двете неща, въздух и вода, не забавя. Втори пример. В България показано е как между патриотичните сили и Европейската народна партия може да имаме работеща коалиция, която без да нарушава правата на човек, да брани и националния, и европейски интерес. Защото ние първо браниме българския интерес, но българският интерес е пряко свързан с целия Европейски съюз, с европейския интерес. Така че този модел също, понеже знаете, имаше много атаки, защо правиме коалиция с патриотите и така нататък. Когато съм ги убеждавал и виждах, че нямаше никаква реакция от страна на европейските държави, е защото ние изпълняваме целите, за които сме се събрали. Да. Е добра коалиция между патриотите и ЕНП, или в случая ГЕРБ, само че вицепремиера Валери Симеонов излезе с декларация днес срещу назначението на шефката на агенцията по вписването, като в декларацията се твърди, че категорично не е било обсъждано това. Аз имам коалиционно споразумение с колегите от Патриотичния фронт. Не с всяка една партия по-отделно. Едната кандидатура дойде по линия на господин Сидеров за агенцията по вписване, другата за Кирил Войнов от страна на господин Симеон. Считам, че и двамата са добри специалисти. И се надявам, че като се прибереме, защото правиме действително добри работи, виждате, отчитат се в Европа, те са си такива. Затова единия фронт се казва Спасение на България, другия е Атака, третия Войводи. Ще събереме, ще мисля, че го отрегулираме въпрос, защото като събереме всичко е нормално. Но деца викат, те такава им е същността. Не са лесни партньори, но ако някой може да намери по-добри, аз не съм могъл.
и когато седнем и както виждате, има ли важна задача, я изпълняваме в пълни обем. Във всеко семейство има и по-буйни някъде, по... Де всекъде да вида ги е така гладко, както и си иска. Но никакъв случай няма драма за мене, защото и двамата са много добри експерти. И с Войнов съм говорил, съм работил и мисля, че в тази сфера ще се справи отлично. С господин Сидоров не съм говорил, но с Валери сега съм тук заедно. Не случайно и той беше през целия път и с колегата Вебер и с вътрешния министър. Има значителен принос. Когато строяхме оградата, натискаше здраво да се бърза да се прави, ходеше, проверяваше. Така че заедно сме постигнали това, което днеска най-голямата партия в Европа да дойде и да каже България е модел. И в края на краищата може да има някакъв прискърцване, но не това е. А сега представете си, помните какво беше от тук. Стотици мигранти. Те и сега идват. Но всичките тези момчета, които ги виждате тук, вече облечени, оборудвани и още повече продължаваме да им подпомагаме. Благодаря за 160 милиона, които Европейския съюз евро отпусна. Даже не сме ги изхарчили. Всичките. Убеден съм, че ако ни трябват още, най-малкият проблем в случая са парите за Европа. Те искаха да видят модел. Ние им представихме модел. Господин Борисов, обаче важното е какъв е, какво се случва, нали, каква работа се върши. В този смисъл, в вторник в парламента казахте, ако имаме късмет, регистъра до края на седмицата ще заработи. От това, което ви докладват последните дни, обаче, е свършеното. Работа денонощно и специалистите всички, които имаме и на ДАНС, и на БОБ, на самата фирма, на самата агенция, работят и деца вика не ги пресирам, защото източват лентите. Това има елементи на изкуствен интелект, защото самата програма си избира откъде какво да вземе и мисля, че 2-3 дена по-добре ги оставяме на спокойствие да свършат работа. Това са ме помолили, не ги пресирам по никакъв начин. Да, прекрасно ми е да излезе да кажа, да, всичко е наред днеска, но това съм казал. Сложна, изключително сложна материя, огромна база данни. И по-лошото е от това да не я включваме веднага, е някъде след това да даде грешка. Много от нещата вече са надградени, събрани, оформят се и съответно Томислав Дончев ми е подготвил да направим да вземем и такива мерки, че да защитиме. Той и сега е трябвало да бъде защитен. Но те просто от дисковете си прехвърлили на единия, на други и са мислили, че защитата по този начин се осъществи. Но да не си отменяме. Днес имаме гост, той следващата седмица, последващата се вижда с почти всички в Европа. Важни хора. А и се надявам през неговия твит или Фейсбук. А нищо не пречи пред германските медии да сподели своите впечатления. Снощи, когато се видяхме, защото гледа корабите, кулата в Бургас и това, което прави, той каза, вие сте много силни. Но как? Не, аз не искам тази вечер да говоря. Искам утре да прелетиш, да видиш със собствените си очи. Защото човек, давам пример с Дейвид Камерън, толкова ми беше яд като падна, защото той ми беше най-големият адвокат в Европейския съюз. Защото дойде, видя и само като чуеше някъде, че говорят срещу България, каза, чакай, ай телефони, аз съм бил там и почва да обяснява. Човек, когато е видял, когато вижда и сега ще го заведа да го изкъпа, за да види, че българското море е точно толкова топло, колкото гръцкото. И могат с кораби и с лодки да идват колкото искат. Границата ни сухопътната е еднаква с Гърция. А нашето море е не по-малко топло и от на италианското и испанското. Но той видя корабите. Видя навигациите, видя кулите, видя моряците. Днеска видя, как си? И тъй. And one thing is about the technical side and the great job of our border guard, of your border guard in Bulgaria. Едно нещо по въпроса за техническата част и за страхотната работа
на българските гранични власти в тази насока. But again, the second side is the political will, because on the European level, socialists are heavily criticizing to build up a fence, for example, to build up the facility to protect the border. Второто нещо, например, е политическата воля, защото социалистите, например, те бяха абсолютно против построяването на подобен вид ограда, какъвто тук направихте. And in some of the countries they speak with... Това не е ограда. Това е предпазно съоръжение. It's not a fence. No, no. Engineering, не огради, такива работи. But they are heavily criticizing this, the socialists. And European level, they are heavily criticizing this. So in some of the socialist countries, there is not the political will to do the necessary steps to fight against illegal migration. Така че в някои от социалистическите държави няма политическа воля за да се предприемат необходимите стъпки да се борят срещу нелегалната миграция. And the will is clear. Stop illegal migration. People expect from us that we stop the illegal migration. That is what we have to do. And Bulgaria is a great thing for this. Нелегалната миграция. И Bulgaria започнахме оградата. И вода разговор с президента Ердоган. Айга, Бойко, правиш ограда между България и Турция. Това... Не е ли... Как се казва? Охладняване на отношенията, студени отношения. Не, бе, тайпи, това е само съоръжение. Което да ни помага и на мен и на тебе да пазим наш Европейски съюз. И той за смея вика, добре, захват между България и Турция могат да говорят само, че метеоролозите. Че може студент циклон да иде от към България, не нашите отношения. May talk about only the forecasters. И така, между валията на Одрин и нашите, нашите кметове, между шефовете на гранична полиция на Турция и на България, на всеки 2-3 седмици правиме среща или в Одрин, или те идват тук. Прекрасна сработка сме направили на оперативно ниво. Но това е благодарение на споразумението, подписано от Европейския съюз с Турция. Затова е много важно и с други държави да се подпише. А не, и Конте ми писа писмо, и Зейхофер, и кой ли не, взимайте мигранти. Не, това не е решение. А не е решение. Това е решение. За 500 милион на Европа и да влизат 10-15 хиляди мигранти на година, 0,0,0,0,1%. Не е проблем. 0,1%.